Здравейте на всички! Темата на днешното видео ще бъде малко по-различна от мисленето, но пък много интересна. Давам един бърз пример. Виждате тук може би милиони дървета, които са ни дадени на готово от природата, но никой не е положил никакъв вид труд, за да ги поддържа или да го създаде това нещо. Според мен е саморасло, не е на ръка засаждано. Но ако ние си засадим дръвче пред блока, в градината, вкъщи или някъде и някой го счупи, ние излизаме извън нерви и веднага се нервираме, че някой го е счупил. И веднага казвам защо ги споделям тези неща. Защото когато ние с наши усилия и труд създадем нещо, ние го оценяваме много повече, отколкото когато го имаме на готово. Точно за това е много по-добре да заслужиш това, което правиш с труд и постоянство, отколкото да вземеш по някакъв начин лесния път и на готово. Чао!